A long time ago, in a galaxy far, far away. You've taken your first step into a larger world. This could be a real adventure. No more pretend. Култовите филми са станали неразделна част от съвременната филмова култура. Но какво всъщност прави един филм култов? Понятието култов филм се появява през 70-те години, когато подземните кинофестивали и полунощни прожекции събират публика, която търси нещо различно от масовото холивудско кино. Тези филми често се отличават с уникален стил, нестандартни теми и емоционална дълбочина, която привлича специфична и предана група фенове. В днешно време култовите франчайзи са още по-значими. Те не са просто филми, а цял свят от герои, истории и емоции, които обединяват поколения фенове. Холивуд все по-често се обръща към възраждането на любимите франчайзи, защото те гарантират публика, носталгия и сигурност за студиото. Това води до безкрайен цикъл от ремейкове, презапочвания и продължения, които пресъздават познатите светове, но ги адаптират за новите зрители. Франчайзът е много повече от просто филм. Това е цяла вселена, която обединява герои, истории и фенове в продължение на десетилетия. За студията франчайзът е сигурна инвестиция, защото вече има изградена публика, която ще тръгне да гледа всяко продължение, ремейк или новия сезон на любимата поредица. В бизнес отношение франчайзите са финансовият стълб на съвременната филмова индустрия. Те пълнят киносалоните, генерират милиарди приходи и дават възможност за експерименти с нови технологии и разказни техники. Възможността да се разчита на вече познати герои и сюжети значително намалява риска от провал, особено в индустрия, където неуспехите са много по-чести от хитовете. Когато един франчайз се възражда, той не само привлича по-възрастни фенове, които искат да преживеят спомените си, но и въвежда нови поколения в света на любимите герои. Някои франчайзи се завръщат триумфално и успяват да надминат дори оригиналите си по популярност и успех. Франчайзът Jurassic Park стана световен феномен още с първия си филм през 1993 година, когато режисьорът Стивън Спилбърг изненада публиката с революционни визуални ефекти и зашеметяващи сцени с динозаври. Възраждането на поредицата с Jurassic свят през 2015 година надмина всички очаквания, когато филмът счупи рекорди по приходи и продължи да вдъхновява нови поколения фенове. Поредицата доказа, че дори след пауза от години един франчайз може да заживее отново и да намери огромна публика. Zack, fire and brimstone coming down from the sky. Human sacrifice, dogs and cats living together, mass hysteria. Your girlfriend. Ghostbusters е класика, която през 1984 година въведе нов жанр. Комедийно-фантастичен екшън с незабравими герои и култова музика. Въпреки че ремейкът от 2016 година не постигна очаквания успех, последвалото Ghostbusters Afterlife през 2021 година успя да възроди духа на оригинала, обединявайки стари и нови герои и спечелвайки одобрението на феновете. Именно така франчайзът продължава да бъде символ на носталгия и иновация. What are you? I'm Batman. Франчайзът Батман е един от най-дълготрайните и адаптивни в историята на киното, като всяка нова версия предлага различен поглед върху героя и неговия свят. От класическите филми на Тим Бъртън
до мрачните и реалистични трилъри на Кристофър Нолан и най-новите екранизации, Батман винаги успява да предизвика интерес и да привлече публика. Това е доказателство, че успешното възраждане изисква не само уважение към оригинала, но и смелост за иновации. If we don't stand up, no one will. You got a lot of cats. I have a thing about strays. The bat and the cat. It's got a nice ring. You a new friend of yours? It's true. Култовите филми и франчайзи не са просто част от развлекателната индустрия. Те са културни феномени, които обединяват поколения, създават споделени спомени и оформят цяла вселена от герои и истории. Както видяхме, възраждането на такива франчайзи като Jurassic Park, Ghostbusters и Batman доказва, че носталгията и емоционалната връзка с познатите светове са мощни двигатели за успеха на всяко продължение или ремейк. Тези поредици не само привличат старите фенове, но и въвеждат нови зрители в богатството на своите светове. What do we have here? God, here I thought we were special. Fellas, this here's Bagman. Hangman. Whatever. Франчайзите са много повече от просто филми. Те са вселени, които вдъхновяват видеоигри, сериали, комикси и дори цяла индустрия от фен събития и конвенции. Освен споменатите примери, световно известни франчайзи като Star Wars, Хари Потър, Spider-Man, Star Trek и The Matrix продължават да определят съвременното кино и да оказват влияние върху модата, музиката и дори начина ни на мислене. Тези поредици успяват да съчетаят творческата смелост с бизнес успех, като създават светове, които привличат милиони фенове по целия свят. This is all my fault. I can't save everyone. В заключение, възраждането на култовите франчайзи не е просто тренд. То е израз на търсенето на сигурност, спомени и емоционална връзка в бързо променящия се свят. Именно за това те продължават да бъдат толкова важни за съвременната филмова индустрия и за зрителите по целия свят.